начин и взе победа срещу един от лидерите в ФБТ Лига, господин Вуцов. Първо, честито за победата, честито за влагането на момчетата в днешния матч. С какво Янтра след 5 последователни равенства успя да стигне до тази победа срещу един от най-силните отбори в лигата? Мисля с това, че игра по-добре при всяко положение, с това, че ние имахме много ясна и точна идея как да спечелим този матч. Сигурен съм, че и противника ни е разузнал и ни е гледал в доста матчове. Ние ги гледахме аз съм гледал почти всичките матчове. На последните 4-5 матча имахме някакви анализи, имахме само едно съмнение дали Бауренски след контузията там ще играе или не, защото ако той играе, те играят в един вариант, ако не играе, играят друг вариант. Принудата за млади играчи, както я има и при нас, има и при тех, очаквахме това, което играха последния матч, което им донесе и убедителната победа в София 5-0 на 48. И аз мисля, че те малко се превъзбудиха, че са толкова силни, мисля, че си превъзбудиха, че са и толкова добри. Ние имахме днеска троен залог. Първият залог беше това, че единственият матч в първенството, в който определено бяхме надиграни, беше мача във Варна. И то, повтарям го, не толкова ние бяхме, те бяха толкова силни да ни надиграят, колкото ние там бяхме безобразно слаби. Най-слабият ни матч, най-отвратителният ни матч. Направо ми се повръща този матч, като се сета за цялостното му състояние. От първата до последната минута във всяко едно естество. И аз им казах на момчета, ако вие имате малко за себе си самочувствие и амбиция, днеска трябва да покажете така, че не сте толкова слаби, колкото бяхме във Варна. Второто, което им казах, че искам след матча да кажа за себе си, че се гордея с тях. Абсолютно се гордея с отбора си. И третото нещо, което беше, при нас има един голям мал шанс, поредица от мачове, където пак казвам, не сме надиграни. Ние имаме 5 равни мача, от тия 5 равни мача, поне в 3 заслужавахме да победиме. Грешки, недисциплинираност на дадени моменти, други неща. Сега не се връщам, да не говоря за неволите от съдийско естество, които да не се връщам и да не ги повтарям. Натрупаха се неща, не можахме си вземе определеното количество точки и днеска бехме задължени първо да се отблагодариме на хората, защото хората ни повярваха в началото, има настроение. Второ, да се отблагодариме на ръководството, защото то прави уникални неща, които аз в ефир казвам. По-организиран отбор от нашия отбор в Б-група гарантирам, че няма. Може би сме и половината отбори в А-група. Аз казвам организиран. Като организация на хората, които работят в клуба и като правят организация. Не говоря финансово могъщ. Ние не сме финансово могъщи. По финансиране сигурно сме 12-13 в групата. Но по организация това, което трябва да бъде, което е обещано на играчите, което е направено, което се прави за тях да живеят в добри апартаменти, да бъдат хранени, да има медикаменти, да се грижиме всички за тях, в това число и аз, мисля, че е на най-доброто ниво в групата. И затова бяхме длъжни, всички ние, които сме, да се отблагодариме на хората, които са ни дали възможност да бъде по този начин. И аз смятам, че с днескашния матч най-важното нещо, аз им казах на момчетата, сега ни предстои много важен последен матч, който на всяка цена трябва да спечелиме, да вземе точките, да бъдем там близо в първата петица-шестица, първо нещо, и второ нещо, след този матч събота, друг седмица ни предстои още по-важен матч. Ние трябва да седнем с хората, които управляват клуба, да си направим една ясна и точна стратегия, какво и как се предвижда. Никой на никого няма да извива ръцете. Значи тук веднага да не почват някакви тъпоти, защото има тук един-двама твои колеги, ти си тръгваш, трябва да има милиарди. Каквото могат хората да направят, по това, което могат, ще си поставим конкретната цел. Конкретната цел е представяне на отбора втория сезон и моментално представяне на отбора, какво ще търсим следващата година. В момента, в който ние сме наясно с тия неща, ще продължим другите неща. Ние селекция правиме. Аз не случайно им казах на момчета в съблекалната, че ние вече направихме селекцията с първите двама играчи. Емил Колев и Георги Нетков през седмицата толкова добре тренират, толкова добре се влагат, толкова добре стараят, че те бяха изгубени някъде, изгубени в пъти. Сега казвам, че тия двамата сме ги взели и ще получат шанс. Ще получат шанс наравно с другите и те са първите ни два трансфера. Още хора, ние сме малко, 17 човека сме, на нас ни трябва като количество, бройка, поне 4-5 човека. Не сме недоволни от никой, не сме така претенциозни, но всичките тия анализи ще ги правим другата седмица, да мине матча в събота. Сега трябва да се абстрахираме за матча в събота, за да може да си свършим работата и следващата седмица, нали, да вървим по правилния път. Тук искам да кажа само две други неща. Поздравявам Футболния съюз за деня и часа, в който са избрали на матча.
понеделник 12:15. Другия мога го направят във вторник 10:30 сутринта. Това е безумие. Имам 2500 билета продадени на няколко мача. Днеска виждате, нормално. Остави, че не могат да от хората, които са на работа. Ми някой не помисли ли за деца? Ние имаме 400 деца в школата. Как да дойдат на матч, като нито са първа смяна, нито втора смяна да дойдат на матч? Това е ненормална работа. Значи категоричен съм в едно нещо. Ако свърши първенството, аз го казах още в началото. И ние не се събереме. Ние, които имаме някакви правомощия в футбола, треньори, ръководители, президенти, и не седнем и не сложиме ние правилата. Вие имате ли представа? Ти знаеш ли, сега да ви кажа на всички на хората, защото никой не сме го каже. В футболния съюз Б група плаща 1000 лева на матч за на един отбор. 1000 лева. Моя картон беше 3000 лева. Имаме играч със седми картон 750 лева, а ни дават 1000 лева. Не ще нито един мач до края на първенството да ни дадат. Ако ще ни дадат 1000 лева, не ще. И гарантирам, подписвам се, дайте ми един лист да напиша и да се подпиша. Вие сте телевизия, аз не съм разследващ журналист. Ако намерите държава в света, от Патагония до Аляска, ви казвам, в която телевизионните права за един клуб да са 4-5 пъти по-малко от това, което този клуб плаща на футболния си съюз или на там футболната асоциация във вид на глоби. Нашите глоби до тук са 20 хиляди. Втория сезон поне стават повече, станеме към 45-50 хиляди. Знам колко са глобите на всеки един отбор Б група. Получаваш, като ти дадат супер макс 10 мача, по 1000 лева са 10 хиляди. Кажете ми къде го има това по света. Аз само ще кажа, говорих вчера ли, он е днес Ивайло Петев. В Румъния, един отбор в Румъния, в първа дивизия, взима 1,5 млн евро. 1,5 млн! Ай, сравнявайте го, нали искаме заедно с Румъния да влеме в Шенген? Каква файда има тук да има 50 човека? 100 човека? Нали футбол е за хората? Никво наказваме хората? Ми дай да затвориме трибуните и си играем сами. И си го отразявайте, вие журналистите, и това е. Това е първото, което искам да кажа. Аз апелирам. Ако не може да събереме, аз ще ги покана, ще говоря с нашото ръководство, всички, които можем. Да събереме, не да чакаме конгреса на 15 март. 15 март е много късно. Преди 15 март ние сега трябва не да алармираме, а да пребиеме футболния съюз с този, който ще управлява това, което и да втори зон. Въпрос. Що прекъсва Б група, когато има мачо за национален отбор? Защото Б група има 40 души национали. Не мога да си играе. Въпрос, що трябва да почнем на 15 февруари? Да засипеме хубавите терени, които имаме. Нали? Защото ще е лошо времето. Къде бързаме? Що трябва да свършим на 15 май? Що? Ние сме по... Да, УЕФА е казала професионалите, ние сме полупрофесионална лига. И 1000 още такива въпроса. Да си ги сложиме на масата, да ги предложиме, те да си вземат решенията. Ама някой да се събереме. Когато преди 2 месеца или 3 казах на всички колеги, намерих от 10 човека отказ. Ама ние сега как да дойдеме, времето, луната, не знам какво си. Да седат вкъщи и тогава да не писка. Защото това, което се случи, да ходят хората. Хората да ходят да свалят, това не е правилно. Футболния съюз се избира от клубовете. Не от президента, защото някой човек казва президента. Не от президента, от клубовете. Клубовете излъжат представител, мога да не е президента. Мога да не е собственика, мога да е треньор, мога да е директор. И тия, които избират, трябва да седнат да кажат какво искат. Защото аз им казах, какво има да чакаме ние тук, ще затваряме стадиона, ще правим пожари. За какво ни е този пожар? Като най-нормално, аз го казах преди един месец. Събираме се и казваме, няма да играем. Няма да играем, нека си правят. Не, да те питам нещо. Едно въпрос задам. Защо всички клубове, които викат оставка, клубовете се наказват? Смяташ ли, че някой от клубовете кара привържениците да викат оставка? Аз съм категоричен, значи поне тук съм сигурен, че не е. Ма плащаш после глоба за нецензурни. Защо това нещо? Това е решение на хората. И глоби. Няма да казвам моето наказание, какво беше, как беше направено и така. Който си отвори такъв устата като мене, сега, 15 март като мина, аз ще им кажа на много хора много неща. Как се решаваха, как се праха камп, там има една стая, пушком ми казват. Вътре е пушек, не се виждат от пушек, седат и си говорят бабите и девите ни. Значи, ако това не е нищо друго, освен безхаберие, неразбиране и аматьорщина. И като не разбират и не могат да питат който трябва и каквото трябва. И второто нещо, което на финал, аз ще кажа, ако ти нещо да искаш да ме питаш, лични, страхотни поздравления за нашия вратар Илян Василев. Християн Василев, извинявам се. Илян Василев е баща му. Да ме извини, лапсус. Който последния матч, който игра тук срещу Славия, направи две ужасяващи грешки. Той си ги знае. Никой не му се е сърдил, никой не го е обвинявал.
проблеми с трасето, очевидно, от Габрово, докато говореше Велислав Вуцов.